Така се вижда. Дай. Манящи дрифт с мини боб. Най-добрият дрифт с шейна. Пак не съм паряк. Да. С мини боб. Това беше Ивко с велик дрифт. Ай! Много велик дрифт. Още. Сега е Дитко. Още по-велик е дрифт. Не, по-велик от мен няма. Това тя критя нищо. Стой бе! Реди съм! Започваме! И срачата на това място! Я! Гледай снимах в брачката! Гледай! Това ли е ръчната?